Когато някой има нещата, които ти искаш, просто трябва да се научиш да мълчиш и да слушаш. Въпреки че имаш мнение, въпреки че си мислиш как стоят нещата, откъде изгрява слънцето и така нататък, просто от чисто уважение трябва да мъкнеш и да слушаш. Защото буквално ти нямаш резултати, не си в позицията, в която да приказваш. Говориш по тема, която все още не разбираш, въпреки че така си мислиш. Истината е, че винаги трябва да се научиш просто да взимаш от хората, които са постигнали повече от теб. И винаги, когато всички ти се смеят, че това нещо няма да се стане, не забравяй, че винаги хейта идва отдолу. Никога отгоре. Когато някой има нещата, които ти искаш, просто трябва да се научиш да мълчиш и да слушаш. Въпреки че имаш мнение, въпреки че си мислиш как стоят нещата, откъде изгрява слънцето и така нататък, просто от чисто уважение трябва да мъкнеш и да слушаш. Защото буквално ти нямаш резултати, не си в позицията, в която да приказваш. Говориш по тема, която все още не разбираш, въпреки че така си мислиш. Истината е, че винаги трябва да се научиш просто да взимаш от хората, които са постигнали повече от теб. И винаги, когато всички ти се смеят, че това нещо няма да се стане, не забравяй, че винаги хейта идва отдолу. Никога отгоре.